Май влезнах в модната сесия без диска. Какво ревеш, бе? Да ти зареди тази скапа на игра. Определено съм бил в модната сесия. Я да видя. Така. А, това видя ли го? Кой от всички? Как се телепортирах? Така, време е да купим колата, която трябваше да купим преди. Но аз малко я обърках. Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където отново ви предстои да гледате тунинг на една от новите коли. Този път обаче колата не е никак случайна, защото ще тунинговаме най-добрата кола за дрифтове, а именно Futo GTX. Преди да започнем обаче, ако искате още подобни видеа на останалите коли, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Напомням ви, че от доста време не съм ви казвал, може да използвате промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER за отстъпки в OZOMG. И разбира се, днес от 16.00 сме на живо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Ще играем GTA 5 Minecraft. Сигурно Deceit, GTA 5 Busted и каквото се взете. А сега да поръчаме колата. Опаля, ето го и футото. Ще го взема в бяло и... Лад, защо все още е заключено? Нали ги минах? Плащай! Increase your reputation level... Аааа! Плащай! Той изобщо не е имал нищо общо с мисиите. Много ясно, плащай! Така, предполагаме да завъртим и колелото на късмет, оттам може да изкарам още някой лев. Да видим. Едни 40 000, няма да ги откажа. По-скоро ще парич. Аз не би получил. Айде! Аз между другото, ако получа кола от колелото, директно отивам на ми предизвикателство, човек. Аааа! Не! От дрехи започнах и на дрехи се върнах. Тъжно. А защо съм с тия грозни дрехи? Красота, колата ми пристигна. Жиги бугла, твоята жигула, ще ме закара. Е, тук е тоя. Света. Какво е тоя? Ей! Ей! Мани! Подаме кефи най-много от всичко. Айде, време е за тунинг. Ще стане супер. Започваме, разбира се, с армъра, който не е никакъв ефтин. Дори тази броня да има. Опаля! Интеркулера! И сега се почва. Така. А! Монстър интеркулер, той дори не се вижда. Това ли му е монстър? Беше монстър интеркулер, ме интересува с вами. Врати! What? Ветробрани. Да. Ми ще сложа и тия най-скъпите, които са карбонови. За да са най-леки. Все пак това ще е кола за дрифтове. Но тя ще е ефтина кола за дрифтове, преди. Не, скъпа кола. Аз ще направиш като оригиналната кола, която е направена по нея или... Това не го слагай, това не го слагай. Ще го правиш като оригиналната кола или не? Как като оригиналната кола? Не знаеш оригиналната кола ли? Не. Това ще сложа, ей така. Чакай, ще я прата. Роукейдж, задължително. Така. Цялостен роукейдж. По много странен начин обаче започва тунинга на тази кола. Двигател. Бял, черен, полиш и карбонов. На да видиш. А, е това съм го виждал. Това е Тойотата за дрифтене от някаква легендарна кола, ама дори не мога да се сетя какъв е модел. Тойота Спринтер. Труено. Аз виждам една и съща. Има и Спринтер и Корова. Явно е... Как си я направиш? А, чакай! Аз гледах за старото футо, че не е Тойота. Уш! Така, карбонов двигател и слагам. А, ти почна ли? Аз си гледам още Тойота. След което, това отпред... Уууу, ще се вижда. Какво да бъде? Айде толкова да не е червено, че винаги го слагаме червено. Черно. Я синичко, синичко. Не, розово предпочитам. Брат, не бе, няма да правиш... Това съм сигурен, че има аниме тунинг, ама моля. Да, аз съм сигурен, но... Айде, ще сложиш снимка на оригиналната кола, мани. Слагай го. Еми, то няма други тръби. Мощна тръба служи. Мощна, много здрава. И... въздушните филтри. Ето така. Индивидуални. И двигателят на макс. Така, отзад сега. Ауспух.
Не, спри, спри, не се усмихвай. Спри. Стигни до края, тогава се усмихни. Добре. Олеле, майко. Олеле. What the fuck? Давай, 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 давай. What? Майко, какво е това, бе? Айде, айде. Искам ли да виждам последното? Брат, какво е това, бе? Аз не знам ако не го сложиш какъв човек. Ще си нали ще я правиш на аниме кола, давай. Аниме кола ли ще я правим? Аниме кола ще я правим. Добре. Олеле, майко. Фендари. Белички, белички, белички. Белички, да. Ето така. Headlights. Айде да мигва само с едното да отворя. Не, да. Това е отвратително, брат! Брат, айде да мигва. Лекичко да мигва, лекичко. Брат, ще стане отвратително и без това. Моля те да мигва. Не. Колкото да ми се молиш, не бих направил така помия. Виж го, какво е мазно. Да, мазно е и е грозно. А, да, виж фалза. Аре, бе. Не. С това сърце, люб. Чакай, what, това какво е? А, прозрачен. Човек, това е още по-прозрачен. Имам идея, служи го прозрачно и служи да намигва. Не, няма да я съсипвам. Добре, служи мигване, бе, човек. Ето така ще го направя. Мига. Интериор. Служи просто... Напълно спортен и карбонов. Давай, защото я правя от карбон. Следалките спортни. Само някакви... че... Да, е тия. Червени. Неудобните. Неудобните. И сега. Кормилото. Чакай. Ей тоя. Добре, това става. Това е малко като двана на Фокса, да е лайтс. Ксенонови. Отдолу няма да добавяме неони. Ливари. Направи я точно като за дрифтинг. Ако искаш купни сърцето накрая. Ей, това е... Да, същото може да го махна, не знам. Това е оригиналното. Да. Това не е хубаво. Олеле, майко. За вторични, е това вече е съвсем за вторични, дрифт мисъл. Давай, надолу, мани ги тия няма ги гледаме старите няма. Ууу, това е като за състезание. Това е за състезание, мисля, че има така какво точно. Ооо, върни, това слагай. Това е много яко, чай да разгледам и останалите, де. Това пак е за дрифт. Мех. Ооо. Това често казано ми харесва. С... Тези са заключени. Не. Не. О, виж и гърдите как съм раз! О май го! Аз съм гледал цялото това анименце на телевизора в читято, така че вечерта. Това задника ли трябва... Майко мила! А, разбира се. Това е чак обаче на 147 ниво! А, трябва да превъртиш всичко. Е, според мен... Ей това! Ама пред някакъв пак трябва да го смениш. Аз ще го видим, стой. Така, добре ли? Да. Добре, значи ето така. Тук отпред го махам. А, чакай! Това е зачеркнато. О, да. Обаче зачеркнато. Не може да го махна. Зачеркната, значи. Що, така е грозно от едната страна, мразя! Искам симетрия. Това е най-готиното ти от едната страна. Добре. На японските коли така, в смисъл на тази кола специално, според мен по-и отива да е в страни, а така чудесно. Виж кой е яко така. Пребоядисване! Формула ред. Втори цвят. Който е... Аха! На металик. Това отзад, окей. Класически, ама какъв да го направя? Черен. Нали, аз така си мисля, за да изпъкват буквите. Карбоново черно. Но то си беше на нормално черно, бе, човек. Trim color, нормално черно го слагам. Давай. Това вътре. Батъл, ще го разсвети просто. Не го смени цвета. Не мисля, че е готово. Така, покрив. Махни малко куха преди да продължим. Служи му някакъв по-скоро. Не, никакво няма да добавя на покрива. Чакай, Рускоп ще служи. Малко. Да, и от един лауско си те го мани това чудо. Да, не бой се, чай първо да направим целият тунинг. Аз не мога да спра да гледам лауско. Ето така, тази линия е много добра. Скъртове! Задължително. Не прекалявай, а то не прекалявай. То няма на къде. Спойлерче. Чай да махна първо това нещо отвратително. Само тази туба ще се вижда всичко.
Ей, тоя кюнеца ще сложим. Добре, слави. Не ме, кеви толкова дълго. Спойлер не слагай гигантски спойлер, служи... Така, дабе, дабе, ясно ми е. Ей, това по-скоро. Точно това си мислях и аз. Така. На такава кола, къде ще слагам нещо 3 метрово? Не затъмнявай прозорците. Да, няма смисъл, който ще се кара в гараж. Черно. Сваляме окачването. Трансмисия състезателна, турбо задължително. О, турбото дори е по-евтино на тази. Охо, гумите. Ей тия. Ей тия, домите. Така. Те дори са си някакви японски. Сега мога ги направиш чисто черни, както трябва. Фуджилара. Точно. Чисто черни, така. Ето ги. Опаля. А яйме карбоновото? Не, не карбоновото е по-светло. Нямам ни по-разно. Тар дизайн слагаме. Този път няма да слагам това нещо, защото като и сложа малкия грип и това нещо се маха. Няма да ме пресагаш да си дам парите. Добре. Прозорци, леко затъмнени. Не, не брат, който затъмнява дрифт кола. Их, значи... what? Оооо! И това ще го сложа. Ама, ей така. Ей така, да. Ей, тури... Бъмпари! Брат, тази кола колко екстрима, бе? Достатъчно. Така изглежда малко по-модерна някакво. С... ето, ето с това изглежда доста по-добре, да. Така прилича вече на Nissan... Малко. Не, ей това ще сложиме. Да не е прекалено. Да, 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 точно. Сега и аксесуари даже. Оставяме едно сърчице. Не бе, не бе, как сърце бе, такова. Нищо няма слагам. Ако ще сърце, всичко трябва да е сърце. Айде, готови сме. Майко! Я да я пробвам. Човек, аз още сега не мога да хвана пътя пък. Айде, не, слагай не. В... Слагай мода, че... Гошо не чакай. Леле, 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 леле. Виж, тя е до земята, човек. Само да ти кажа, и сега е доста добре за дрифтове. Ех, тоя светофар. Я да им сега колко ще е топ спида. Ами не е толкова голям, 100 мили. Ми 100. 8 левел съм без да правя нищо. Вдигат се някак нивата. Май с нормални състезания. Така. Айде. 500. Оу, виж, преди го намаляш обаче на макс. А сега са го намалили не толкова много. Може би ще се контролира по-добре поне. Да, сега ще разберем. И сега, за разлика от тиралото, както миналият път казахме, тук трябва да пускам гъста в завоите. Ома, газарети, бе! А, вдигнах левел. Леле! То не мога да тръгне, човек! Леле, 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 леле. If you wonder, if you know. How they live in Tokyo. О, не! Тая кой е топ направо, човек. Много добре. Ама не мога да хване пътя. Я гледай. Леле, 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 изтървах го. Чакай, чакай, значи чакай. Е по-добре без тия гуми. Е, по-лесно ще е. Ама става, може да си правиш и ластици. Е, така на по-широчко поста. Е, разбира се. Тука с пълна газ. Оп, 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 оп. Айде, като Доминик ще това, айде върта, изтървах. Така превърти го. Между другото и ръва като дритвам с BMW-то по същия начин някой път ги изпускам. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако си вземете тази кола или вече я имате, може да напишете мнение за нея. Като цяло е адски трудно да се дритва, защото сами виждате, че се парзаля адски много. Но пък и затова е най-добрата кола за дрифтове. Да, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за моя канал, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!